Добро утро! Дойде пролет и започва ходенето по турове. Разбира се, времето реши да го изиграе по един много различен начин. До вчера беше 20-21 градуса. Днеска е нечовешката мъгла. Валя цяла нощ. А аз отивам към Централен Балкан над Калов. Ще ползваме услугите на Viking Tours и небезизвестния Нено Дали Радев. Не знам колко хора трябва сме, но на откриване на сезона обикновено има поне 20 човека. Така че сега ще видим. Живи и здрави, към 10.30 трябва сме в Калофер. 11 да тръгнем. Прогнозата за времето днес е гръмотевици, поройни дъждове и мъгли. Много си откриване на сезон. Други такива в под Балкана. Това е задължително. Абсолютно, иначе много яко си изменяме формата, което не е. Се види цялата група. Иначе ставаме от уния. С какво се занимаваме? С какво се занимаваме, да. Маршрутът е абсолютно приключенски. Няма от какво да се притеснявате, да бързате и да се напъвате излишно. Движим се в посока север от града към планината. Ще пресечеме на няколко пъти основния път за връзка от кампаницата на Салта. И ще караме и малко и по него. Идеята е днес да направим по-голямото кръгче, което обхваща посещение на Калоферския манастир и в края на деня да се приберем. Ако има някакъв... Ето за то площад явно е говорил. Описва някакви маршрути, доколкото го разбрах. Я и аз да поснимам тука малко, бе. Яква хубава пасмина сме. Наживо, уважаеми дами и господа! Наживо, наживо! Атакуваме наживо Балканът! Ще спираш ли? Карате наляво. Абе, как е темпото? Искате ли малко? Да не заспите, е! Новото полето. Сега аз излязох от карантината на... Кой беше? На 20-ти ми излезе често. Абе, някакъв след донеси. И аз как се бях чекнал от тази спини. Само натисна, подписвам се. Великам не, аз ще карам тук, като ви гледа професионал. Няма сега да се правя. Чута на спини да... Много кал стана, бе! Ебате се от дурите. Дали ще го погават? Ай, не имах ги турмоз за животинките. Това ти изразите.
Хайде, тръгвам аз. Хайде! Чакай, чакай, малко място, те много бавно карат. Сега ще ги застигна. Мене корените ме притесняват, така че... Много ме е страх на корени мене, да майба мамата, големо ще бе съм. Аз да мина? Не, определено не искам. Карам си спокойно зад тебе, ако имаш спиране, си спирай спокойно, има достатъчно. Аз си изпуснах тук нещо, линията също. Абе, да бе, то отдолу, виждаш ли къде е било, бе, поле? Е, там чак са минали май. Нищо да е. Той каза, че има много линии. Аз не съм сигурен, че е долната обаче. Също не съм сигурен, че е нито долната, нито моята. Май горе. Май сме горе, пичове. Бутуши ти. Айде падна някой. Ма е добре. Аз не мога да се кача на колелото. Много е хлъзгаво просто. Като стъпиш на някои корени... Има и камъни, внимайте. А, така, ти си най-добре. Да, те снимам направо. Ай, така си живее 100 години. Какво си си отворил? Червен етикетч. Не, вътре бушно с шишето е такова само. Ма ти какво правиш? 100% карава. Как си, добре си? Трябва да спръва брасна тук, на тя тук. Надолу сме ние. Хайде тук по-попа, тази да се види.
видях, ти видях всичко. Той видях жена си, да? Гледа, женичката. Извиня. Надясно! Как нос. На тука ли сме? Тук отдолу страта има вода и всяка е вода. А всъщност, дали има вода? То има, ама... Да. Ау, жива! А, браво! Хуле, вот, ну? Хуле. Налазих мой монастир. Видяхме го и манастира. И сега се надбягваме с дъжда. Прикапа малко. Сега ще видим колко далеч сме всъщност от самия калофер.
все едно се удари в стената. Добре, че преди малко Кирчо, който остана да разгледа манастира, снима и въпреки всичко успя да ме задмине. Мина и ми даде някакво парченце шоколад да се подсиля, защото направо нямах никакви сили. Мислях сериозно в дъжда къде да седна, да си почивам малко. Общо взето, днескашното каране даже не би трябвало да е някакво много сложно. Около 6-700 метра височина и не повече от 25 км. Но направо ми се спря ток. Всеки път, когато съм на тур, вечерта преди това не мога да спа. И първия ден съм като мекотело. Едно е пич и погледнете какво е оставил. Виждате ли я на земята? Неоновите стрелки на нея. Хайде, малко пред хотела ще пусна пак. Кире! Вземи ми една, идвам! Я да си заснем стаята, бе. Ето и стаечката си. Е така се, е така се зимува най-добре. С солетки и с уискинце. Фасаш ли? Е, как да не. Ако трябва до тук ще дойда. Ей, бого. Нека да не е лошо. И аз ще хода да си сипа сега едно. Хич не е лошо стаичката, съм доста доволен в интерес на истината. Имаше топла вода. Тебе са те прецакали каките от долния етаж. Са ти взели налягането. Има си парно. Но какви каки ли ти отиваха да карат? Я да видим. Какво се кара тук? Едно да видим сега, да погледнем само салатката, има я и салатката. Кирема, ти си стана отговорник. Ти си стана отговорник, Кирема. А, така е най-добре. Я покажи поне една охилена физиономия, да се види, че го правиш с удоволствие. А, така. А, сега да видим. Аз само не разбрах, наживо ли сме сега? Наживо. Абсолютно. По-живо от това не може да бъде вече. Аз доколкото виждам, молил се налива тук. Зехтин. Зехтинче. Излязва от дома да се атакува. Чудесно. Не, тя не е шанс, аз съм мисля. Я и камерата да усети. Каталина вика, дядо по причини. Чудесно. Тебе пилешко сме ти да. Идеални. Ти да не каза пилешко. Иначе и някакви си. Отвратително е това, бе.
И ти баш се сменива. Штатите сапорт. А, да са по друго от такова. Кой е в Штатите сапорт? Станислав. Утре. Приключихме го този тур. Втория ден беше много дъждовно и решихме да направим по-хубавото нещо. Да си спестиме карането, да си спием едно хубаво кафенце. Сега вече сме на един Лукойл на Сопот. И запразнихме работата. Балкана изглежда много страшен. Трябваше да ходим горе на билото. Обаче на такива условия нямаше абсолютно никакъв смисъл. Абсолютно. Поне си направихме хубава разходка, хубаво си се забавлявахме и беше чудесно. Някой ми ги видим къде седнали да пият кафе тия разбойници.